Здравейте, приятели! Днес се намираме в област Шумен, в село Хан Крум. Вчера започнахме да копаем едно кладенче тук. Водата излезе на 3 метра и 50 сантима. Това беше резултата от водния стълб тази сутрин. Ето може да погледнете кофата. Просто я пуснах, за да видя горе-долу колко е водния стълб, около метър е. После ще нарежем черната гофрена тръба. Ще я запуснем. Ще засипем с чакъл отстрани и това ще е поредният ни успешен кладенец. Дори и в област Шумен. Ако искате да имате успешен кладенец, да останете доволни, както остават нашите клиенти доволни, може да се обадите на 089 200 3166 или да не пишете на лично в TikTok. Благодаря ви за харесванията, за споделянията. Желая ви лек ден!